Велислав е чист и се чувства добре! Аз съм Никола! Никола е чист и се чувства добре! Аз съм Христо! Христо е чист и се чувства добре! Аз съм на 26 години. Зависим съм от 14 годишен. Това значи може от 13, може би 12-13 години употреба. Основното ми вещество е хероин и кокаин. Още като малък се спомням как някак съм се предразположил, сега като се направя равносметка на живота, съм се предразположил към това нещо да бъда зависим, защото още като малък, втори, трети клас, почна да правя някакви пакости с моят най-добър приятел, който на 18 годишна възраст починал свръхдоза и ми е много мъчно за него. Като влезнах в гимназията, значи почнах 6-7 клас да пробвам марихуана, пробвах амфетамини тогава за първи път, употребявах. И така до 12 клас абсолютно всичката гама от наркотици е минала през мене. От малък баща ми ме записа на джудо, състезател съм по джудо. Бих казал доста добър джудист, но на последното ми състезание бях на 18 годишна възраст. На последното състезание имам контузия на рамото и спрях състезавам. Почнах в една печатница да работя и там се запознах с хероина, който до ден днешен не мога да спра и ми преобърна живота с главата нагоре. Никога не съм очаквал, че нещо такова ще стане. Значи отначало ми беше малко като на шега известно време, но проблемите почнаха като осъзнах, че ставам много зависим. Ставах сутринта, не можех просто да се движа от тия кризи, абстиненции физически. Чувствах се като дядо и просто решението ми е, това ми е лекарството на мен. Аз трябва да отида да взема, защото иначе става лошо. А другото е, че след като взема пък трябва да се подсигуря за утрешния ден. И така и почнах и с кражби, с лоши неща, с крадене на коли. Наранявал съм и хора много. Когато ходех да се вземам, винаги ме чакаха по 2-3 човека, абстинентни наркомана, да ми вземат материала с ножови и с други неща. Такива случки съм се навидял много, много страшни работи съм видял и как лежат хора, нали, с и свръхдози, съм спасявал хора, колабирали и така нататък. Закачал съм се и на много други наркотици по-отделно. Баща ми по всякакъв начин се е пробвал да ми помогне, но не е успял. Много хора се опитали да ми помогнат, но просто не са успявали. Просто аз знам, че съм много пристрастен, зависим и макар че съм на 26, бих казал, че доста неща видях от тази тъмната страна. Хубави моменти не си спомням да съм имал от много време. Също е и тази празнота вътре, където я усещам от толкова много години и се опитвам да я запълня чрез хероина. Това ми беше станало една от най-голямата любов. Значи нищо не ме интересуваше, нищо не ме интересувало, просто да въртя там хиляди километри и нищо не съм видял в живота до този момент. Това прави дрогата. Баща ми и майка ми последно време изгониха ме от вкъщи. Съм живял в един апартамент без стени, без никакви мебели. Само с едни стени, един матрак, нямаше ток, нямаше вода. Беше нещо ужасно. Не смятам, че го заслужавам това нещо, но все пак съм наясно, че трябва да се поемам последствията, след като съм се забъркал в тези неща. В момента изнемогват, за да ме плащат лечението, понеже
Аз пари събрани съм много рядко. Да събера някой лев, всичко отива в дроба, в вената, деца вика. Много е трудно отначало просто да кажа, аз трябва да се оправя. То просто като влезеш в батака ден след ден и просто и тази рутина ти става едно и също. А и самата нужда и желанието и всичко те оттрепва и просто аз съм си казал, че може би това, нали, залъгвал съм се това фалшиво такова, че може би това ми е призванието, нали, че това ми е съдбата. Вярвам, че всичко става поради някаква причина, но все си мисля, нали, защо? Защо по този начин точно трябва да е? Винаги съм мислил, че мога да се изправя срещу този проблем и все още се боря. Боря се и няма да спра да се боря. Искам да създам семейство, искам да съм чист, искам да радвам родителите си, искам да се разбирам с тях. И това ми е мотивацията. Продължавам да се боря. Смятам, че този път ще успея. Мотивиран съм доста. Просто след толкова много грешки, нали, този път просто ще взема поука от грешките, иначе няма файда да повтарям едни същи грешки толкова. Просто ми е писнало от този начин на живота, искам нещо друго, нали. И знам, че ако бъда чист, всичко ще ми е наред. Просто трябва да го изтърпя това известно време. И всичко да тръгне, нали, нагоре. Вече това ми е последния шанс, наистина, защото нашите просто нямат финансите и средствата и силите повече да се грижат за мен. А и аз просто не мога да ги гледам така. Мисля и за себе си. Просто гледам ги хората как минават и се радват на живота и все съм се чудил как мога да съм като тях, нали. Най-много по принцип ми помага такива хора, които са като мене, зависими. Да си даваме подкрепа. Групата е много силно нещо. Може да ме разбере само един човек, който според мен е бил зависим. Психолозите също много помагат. Правим такива групи терапевтични. Всеки се изказва проблема, какво го тревожи в дадения момент. Днеска, примерно, какво ме тревожи мен, дали имам импулси, как да се справя с този проблем. Учим се всичките как просто да живеем, нали, пълноценно. И другото е, след като завърша програмата, тая ресоциализация навънка, сме всички тук заедно навънка, живеем заедно, подкрепяме се, защото колкото и пъти аз съм изкарвал и по 8 и по 9 месеца, обаче то само стоенето не е никакъв фактор. Аз излизам навънка и като остана сам и просто нещо се случва с мене. Така че това е много важно. Тук да завържиш и приятелства, истински стават приятелства наистина. Такива хора с едни и същи проблеми. От малък съм си мечтаял да се отворя една пекарна с биопродукти, с неща, които са полезни. Искам и се просто да се отворя една фабрика след време. За което знам, че ще ми трябва доста време, нали, след като излезна да съм чист и да работя, да изкарвам пари. Но някак си това ми е така голяма мечта и много ми харесва тази идея и ще работя по въпрос. Аз съм Велислав! Велислав е чист и се чувства добре! Аз съм Никола! Никола е чист и се чувства добре! Аз съм Христо! Христо е чист и се чувства добре!